и изборни туристи. Само се обърни, Гришков. Айде, връщайте се обратно. Айде обратно. Айде не става дебела работа. Айде връщайте се. Направо те издържам, често ти казвам. А работата стана най-дебела, когато нахуха немощи болни баби. Виж, аз съм оперирана, имам протез. Хубаво, аз съм оперирана, няма да се събувам газа. В 11 блокадата започна при ясни правила. Чухте разпорежданията? Задължително е опазването на образцов обществен ред. 2 часа по-късно правилата нямаха значение. Виж! Bulgaristan vatandaşıyım bak. Hadi bakalım. Durma bagajı. Дисциплина, организация, ред и устойство. Защото ви искате да решавате държавата да бъде на Турция. Сблъсъка дойде след като хората от автобусите, заклещени на Капитан Андреево, минаха границата пеш. Тръгвай назад! Това е България, това не е Турция. След 5 часа блокада, блъскане, унижение и обиди, полицията се намеси. Симеонов си е вреда на нещата. Тая пълничката баба, между другото, няма ти представя колко нагла беше. Тя е единствената, която отказа да се върне и си знаеше много добре правата. Я виж ти